на екскурзоводите, представителите на най-големите брошови организации, както на територията на община Несебър, така и на територията на Поморие, Бургас. Поканихме представители на малкия бизнес, хотелиерите, ресторантьорите, къщите за гости. Среща, която наистина се заслужава много успешно да проведем, беше изключително ползотворно, защото голяма част от въпросите, които бяха повдигнати, са въпроси, които председател на Комисията по труда и социалната политика да ги предвижда. Това, което също искам да добавя, че в залата имаше представители на още три политически комисии. Това са на председател на Комисията по труда и социалната политика, община Созопол, община Приморско, както и в Царево. Имаше много голям интерес от страна на работещи хора, които са в настоящия момент са останали безработни, но тъй като от самата среща ние целяхме да изслушаме и конкретни мерки да предприемем, благодаря на госпожа Манолова, която след заявяването на тази кръгла маса, председател на Изправи се БГ, искаше да се включи, като бивш омбудсман, човек изключително запознат с законите. До голяма степен това, което се обявиха, ще разчитаме част от тези мерки да бъдат успешни от нея, това, което е в правомощията или в бъдеще. Ще дам думата на госпожа Манолова, ще ви се радвам да отговоря на всеки един въпрос. Аз искам да използвам случая да благодаря на всички участници. Наистина беше безценна тази среща, защото от първо лице, от хора, които са ангажирани с туризма, от различните му сектори, чухме за проблемите и за конкретните им предложения за решения. По този начин ние ще надградим и нашите 19 мерки в програмата срещу COVID-19 за 19 месеца, като имахме възможности да представим нашия икономически план, който се отнася за развитието на туризма и за използване на неговия огромен потенциал, и в разговора получих ценни идеи, които биха коригирали и надградили нашите предложения. Наистина, една голяма част от нещата могат да бъдат направени с малки усилия, стига да има добро желание. Например, тъй като в момента най-сериозният проблем, който стои пред бранша, са туристите, наличието на туристи, чартерите, които ще докарат туристи. Проблемът, всъщност и новината от днес, е свързана с летателната програма, която се очаква да бъде представена от международните тур оператори на Бургаското летище, която, за съжаление, показва сериозно намаление. Всъщност една от причините, според част от участниците в днешната дискусия, е и заради липсата на ясна програма по отношение на бъдещето на здравните и карантинните мерки от страна и на българската държава. Тоест предвидимост срещу предвидимост, яснота срещу яснота, програма срещу програма, което би била и нашата препоръка спрямо властите да бъдат по-конкретни в намеренията си и те, ако е възможно, да не се променят движения, защото това обърква и създава проблеми на целия бранш. Аз, готвейки се за днешната среща, сутринта прочетох и информации на международни агенции за това кои ще бъдат препоръчените дестинации за като най-безопасни и с най-малък брой заразени от COVID-19. Очакването ми беше, че България ще бъде рекламирана като такава дестинация, защото факт е, че при нас и броят на заразените, броят на починалите, мерките наистина постигнаха резултати. Сигурно сме на едно от първите места, но за съжаление аз лично установих, че сред 13-те държави, които се препоръчват като такива безопасни за COVID, България не фигурира, което косвено не повдига въпроси и към тези, които менажират и управляват бранша, към Министерство на туризма, от което в момента се очаква да бъде изключително в подкрепа на туризма, на хотелиерите, ресторантьорите, на туроператорите, превозвачите. Наистина, моето впечатление е, че бранша е мобилизиран, той е готов. Той е готов да реагира, да отвори хотели, малки, големи, но въпросът, който стои, е дали държавата е готова да се включи с адекватни мерки и с адекватна подкрепа. И тук се появиха и много конкретни предложения, които няма как да не бъдат подкрепени. Например, мярката 35 евро на седалка в чартер да бъде направена 35 евро в подкрепа на всеки един турист.
тъй като това е проблема с туристите. Например, мярката 60 на 40, която хората очакват да се развие като 80 на 20 или 80 на 0 и да продължи и след първоначалните срокове, в които беше обявена, тъй като до момента от нея са се възползвали реално 5% от фирмите, които са в туристическия бранш. Въпросните ваучери, които ще получат хората, които са били на първа линия, следя процеса на подготовка на текстовете в законопроекта в парламента, той ще обхване 100 000 души, които първо ще отидат в хотели и комплекси, които са собственост на държавата и на общините на държавни дружества. В други държави, например една Словения, всички граждани са получили ваучер за 5 евро, за да отидат именно в туристическите дестинации на собствената си държава и така да подкрепят икономиката. Тези пари ще се върнат в икономиката. Така че тук също трябва да се помисли как точно да се инвестира, да е максимално, за да наистина да спасим и сезона и изобщо туризма. Това е експортния отрасъл, който има най-огромните възможности да увеличава приходите в казната, така че той наистина трябва да бъде подкрепен. Или, например, въпросът с електронните визи, които са поставили пред мен и като омбудсман, аз съм пуснала препоръки, съм дала становища. Ами наистина не звучи толкова сложно, как визите за Русия и за Турция да станат многогодишни, да станат електронни. Така че бюрократично да се освободят хората, които искат да дойдат в България. Не е вярно на тезата на министри, че за това трябва разрешение от Европейската комисия, защото ние не искаме отпадане на визите, ние просто искаме начин на тяхното получаване. Така че апелът ми е сега, след като показахме, че в COVID можем да се дигитализираме движение, добър пример образованието, как го направиха, така че децата да не си загубят годината, да го направят и за туристическия бранш. Сега е момента. Многогодишна електронна виза, получавана по най-лесния начин, защо другите могат, а ние не. Какви държави писат в този списък? Гърция, а след това ще дам Хърватия, Словения, Малта, Португалия. Държави, които са с различно ниво на справяне. Аз ще ви оставя после информацията, но България не е там. Там има и 18 града, 18 курортни комплекса. Няма нито един български град, нито един български комплекс, нито един български плаж и България не е сред тези страни, което е оценка за начина, по който се представя България като туристическа дестинация. А има ли ясен спад точно от процента на възпитателната програма, колко се помага? Ами в писмото, което колегата ще ви представи, ако ми позволите, госпожа Манова, аз първо искам да изразя искрена благодарност към госпожа Манова, защото преди да влезем в тази среща с бранша, имахме възможност да маркираме повече проблеми, това, което на практика може да бъде в хълма, защото много голяма част от проблемите, които тя току-що продига пред вас, вие знаете, че това са натрупани проблеми във времето, върху което не са намерени решения. В срещата се повдигнаха други въпроси. Един от най-важните днес, това, което го интересува целият бранш, в крайна сметка ще има ли туризъм, когато държавата анонсира очаквания на старта на летния сезон. Вие знаете, че ресорното министерство в общи линии и правителство ежедневно посочва мерките, които отпадат. Но нещо, което беше установено от мен и наистина притеснително, че Министерството на туризма не изкачва летателната си програма, така както го прави други години на сайта на Министерството на туризма. Затова се принудих да напиша писмо препоръчително, Министерството на туризма това да го прави. Но въпреки това да съм сигурен за нещата, които говорим, като председател на комисията, изисках официален отговор от рапорт, който ни се дава. И днес, за жалост, това, което получаваме като отговор, е анализ на миналите месеци. Това, което имаме за май месец, че 98% е бил спада на туризма спрямо миналата година. За юни месец очакванията са 91% спрямо миналата година, като те посочат една особеност, че това са заявените полети, но допускат да има отказа, т.е. самият процент може да бъде увеличен. И за жалост, което най-много притеснява мен и целият бранш е, че самото летище оператор не се ангажира да даде никакви прогнози в периода юли-октомври месец 2020. Което само по себе си, че казва, че може би 90% от туристи, които посещават България, използват въздушния транспорт, ние няма как да направим и някакви прогнози. След тези прогнози самият бранш да предприеме необходимите мерки, говоря за услугата и сервиза, който трябва да представим.
На срещата се повдигнаха въпроси и по отношение на сухопътния транспорт. Вие знаете, че България разчита най-много на Румъния, в краткосрочен план Украина, Молдова, Беларус, така наречените трети пазари. И една от много важните неща, които трябва да направим в нататък, е да апелираме правителството да отвори границата именно за тези пазари. Колегите от Южното Черноморие казват, че все пак бизнесът там е малко по-оптимистично настроен, защото очакванията са компенсацията, която дойде от страна на български туристи. Но искрено се надявам скандалът, който в момента върви, и се помоля госпожа Манова да отидем на Алепу, а това да не се отрази лошо пред българския турист. Защото вие знаете, че самия скандал, който в момента се развива по Южното Черноморие, той на практика засяга. Българите това чуват, а българите трябва да пуснат това Черноморе. Тоест ние в началото на сезона, когато очакваме да има положителни новини от Южното Черноморе, ние започваме с скандал, който се натрупва. Така и тук отговорността на институциите. Онзи ден бях в Варна, там също имах среща с представители на туристическия бранш. Даже с част от тях заедно отидохме на Варненското езеро. Там наистина екологичната бомба, която е избухнала, е взривила и в началото на сезона. И това пак е заради безхаберието на институциите, защото проследихме цялата кореспонденция между двама министри и кмета на Варна, която е вървяла през последните 9 месеца. И в крайна сметка сега, едва сега, те първа се ремонтира въпросната тръба, което наистина е непростимо, според мен. И сега институциите трябва да дадат ясен знак по отношение на скандалния строеж в Алепу, на плажа Свети Тома. Ние ще отидем там, за да се убедим лично в това, в което българите са убедени, че не става дума за никакво укрепително съоръжение, става дума за комплекс, който е разрешен от конкретни лица в ДНСК и който се изгражда от конкретни строителни фирми. Би следвало наистина властта, ако иска да подкрепи бранша, да вземе незабавни мерки. Това, което се чува, е, че шефа на РДНСК е близък до управляващата коалиция. Наистина трябва да взети спешни и незабавни категорични мерки. Това да бъде преустановено, виновните лица да се получат съответните наказания и отговорности, да се спре с това безобразие. Това е начинът, по който да кажем на хората, хора, ние правим така, че Черноморието, българското да е за вас, българските туризми. А другото е просто ние си правим каквото си искаме, пък вие сте дължи да ни търпите. Госпожо Манова, с какво могат този тип срещи на гражданската ви платформа да помогнат на туристическия бранш? Нямате представителство в изпълнителната власт по никакъв начин? Кое конкретни ангажименти по различни теми, включително и по казуса Томас Кук, тъй като там става дума за необходимост от процесуални действия, от адвокатска работа. Бях сезирала съм институциите за това, че българските интереси могат да бъдат проиграни в това дело, което се развива в Германия, и е важно да се включи българската държава, Министерство на туризма. Ако не го направи, с колеги адвокати сме готови да подкрепим с нашата експертиза. Изборите са реално след броени месеци, в най-дългия срок, следващата зима, така че според мен е важно всеки един от политическите субекти, който смята да се явява на избори, да е чул хората, да е чул проблемите на всеки един бранш и да се ангажира с конкретни действия, с конкретни мерки, които след това да бъдат реализирани. Затова за мен беше безценно всичко, което чух от бранша, от превозвачите, от ресторантьорите, от туристите, и ги уверих, че това, което се е случило до сега, ние се оплакваме, пък някой ни чува в началото и после нищо не се случва. Повече няма да се случва и сме го доказали, и аз в качеството си на омбудсман и след това председател на гражданска платформа, че имаме ясна позиция срещу презастрояването, срещу набезите, срещу природата, включително срещу българското Черноморие. Буквално миналото лято, благодарение на активната позиция на омбудсмана в мое лице, беше спрямо намерението на министъра на отбраната да продава дюни, територии, които са в територията на дюните на Морско конче, в близост до Морско конче в Южното Черноморие. Така че аз съм показала, че съм готова да защитавам, да поемам ангажименти, след това да ги изпълнявам. Пък за мен беше важно да чуя какво се очаква
И бих препоръчала на всеки един, който смята да се включи, тъй като следващите избори буквално чукат на вратата, да дойде да чуе бранша, да поема конкретни ангажименти и след това да ги изпълни. Това е в моя личен план, но срещата не беше политическа, тя беше на бранш. Аз просто съвсем...